Добро утро на всички от ProCryptoG. Време е за седмичния анализ на биткоин. Директно отивам на седмичната графика. Цената падна с над 6% и биткоин отново се срина около 85 000 от 92К. Тук виждаме най-ниското ниво и надяваме се да не пробие 80, защото може да стигне до 70. Затова трябва да се внимава много. Който е гледал последното видео от миналата седмица, надявам се, че е продал на 90, 91, 92 и излязъл от пазара, но всеки сам си решава и преценява кога да купи и да продаде. Всичко в това видео е с информативна и информационна цел, така че не го вземайте като финансов съвет, знаете. Дневната графика, тук виждаме, че май 2% се повъзстанови, опитва се цената. Все още тук имаме вариант, ако се върнем отново на 93, да търсиме възможности за лонг позиция на 95-96 хиляди. 4-часовата набързо, в момента виждате е сел. Тук съм с някакви нови индикатори, които нямат никакво значение, защото аз мога и без индикатори да разбера пазара, че цената е паднала и какво е съотношението и реалната ситуация в момента. Виждате минус 4,71%. Тук отстрани един час. Ето цената се опитва да се възстанови. Тук виждаме ниво, което ще е интересно на 89-90, тази зона. Тук виждаме около 91 хиляди. Много хора са продали и тук са разпродали много на около 87 и нормално ето как пазара се е сринал през денонощието, докато сме спали всички. 30-минутната. Тук виждаме някакво ниво се опитва да изгради на около 85-86 на сапорт, за да се опита да достигне 89-90, но ще видим през седмицата какво ще се случи. Ще вляза и до 15-та минутна графика, за да ви покажа. Да, ето тук, където ви казвам, тази зона е имало доста разпродажби. Съвсем нормално. Тук, като за финал, искам да погледна биткоин CMI фьючерсите в Съединените Американски щати. Виждаме тук, виждате тази празнина. Би трябвало през седмицата от тук до тук 91,500-600 да запълни гапа най-вероятно. Но това ще говоря в друго отделно видео, което ще очаквате в моя YouTube канал за Bitcoin CMR фьючерите и така наречените гапове, какво да следите и какво това може да ви помогне също при анализа спрямо биткоин цената, за да реагирате и да знаете какво се случва на пазара. Сега ви пожелавам успешна крипто седмица на пазарите и до нови срещи. Благодаря за вниманието.